Зимата в България е нещо специално. Снежни пейзажи, тихи пътища, пушек от комини и усещането за спокойствие, което няма през другите сезони. В това видео ще ви покажа топ дестинации за зимна разходка с кола в България. Места, които са лесно достъпни, красиви и идеални за уикенд пътуване. Ако обичате да шофирате, да снимате или просто да се наслаждавате на зимата, това видео е специално за вас. Започваме с една класика – Банско и Разлог. Зимният път през проход предела е истинско удоволствие. Широк, поддържан и с красиви гледки към Пирин и Рила. Дори да не карате ски, разходката из Банско през зимата си заслужава. Стария град, механи, планински въздух и снежна атмосфера. Родопите през зимата са магия. Пътят Чепеларе, широка лъка Смолян предлага спокойствие, заснежени гори и едни от най-красивите зимни пейзажи в България. Природата е живописна, а селата изглеждат като извадени от картичка. Копривщица през зимата е тиха, снежна и много романтична. Халдерамените улици, възрожденските къщи и белия сняг създават уникална атмосфера. Пътят е сравнително кратък и идеален за еднодневна зимна разходка. Една от най-красивите зимни комбинации е Троян, Беклемето, Априлци. Проходът Беклемето през зимата е впечатляващ, с нежни склонове, панорами и усещане за истинска планина. Априлци предлага спокойствие, къщи за гости и гледки към Стара планина. Ако нямате време за дълго пътуване, Витоша е идеалният избор. Златните мостове и Алеко през зимата са лесно достъпни и предлагат бързо бягство от града. Само на минути от София, а усещането е като в друга държава. Зимата не е причина да стоим само вкъщи. България предлага невероятни места за зимна разходка. Планини до малки градчета, пълни с история и уют. Ако видеото ви е харесало, дайте един мощен лайк и се абонирайте за още пътешествия. Карайте разумно, наслаждавайте се на пътя и до следващото видео.